Здравейте хора, това е KFF с нова поредица в Dreamcast България. Ще почнем да снимаме на Dead Island. И още пред вас почвам да снимам New Game. Тук пробно исках само да видя за какво се разправя игра, защото не съм гледал нито интрота, нито нищо. Значи, почваме с Логан или... Ай, то чука, защото ма кефи. Добре, не искам да разбирам къде си живял, къде е АО. Искам да играя. Стигнах до Кънда Мънда. До единия съм сял, стигнах и до там. Това е начално видео, така че няма да е толкова дълго, колкото другите. Само, може би, първия стейдж, ще видим докъде ще стигнем. Само да засеча времето. Добре. Ще видим дали трябва да намалям графика или не, защото не ми създаваше проблем докато не снимам, но докато снимам, ако ми забавя, ще трябва. По време на играта ще видим бая изроди, така поне я знам. Да го гледаме ли? Ай, ще оставам да го гледаме. За тези, които искат. Тук виждаме, напил съм се, като прасе. Почнах. Чуваме викове. Да, леко ще направя една екстра. Добре, нищо не направих. Тук това го взимаме. Къде тук имаше ли нещо още? Не. Мъни. Много пари. Нещо. Бам-бам. Мъни. Нищо. Спун. Тук труби още гледаме. Мани. Много яко съм облечен аз, бе. Това дори не знам какво е. Голяма батерия. Бам. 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 Добре стана. Да, нещо тук друго. Не виждам. Не, няма зомби. Чай, че гъста ще му свърши. Бу. Айде да видим сега какво става. Да, личи си, че съм леко по-така мургав. Забравих си планера. Оп, дропна. Чакай, тук си спомних нещо. Тук имаше много мъни, ама много мъни.
Чакай да направя нещо. Не. Back. Options. Само да намеря. Така мисля, че трябва да ме чувате по-добре, защото не оправих нищо с звука. Аз тук отворих ли неща? Да, отворил съм ги. Ей, то обор нямаше как дори да го махна. Фак. Бум, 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 бум. Аре, влизам. Тук пак много филмчета гледаме. Нещо така ме заинтересуваха, че е филмчета. Преди малко до тук стигнах и мисля, че спрях, защото не иска да разбирам историята по-напред. Не съм гледал нито клипове. Просто ми хареса идеята да снимам на тази игра. Ето тук май някъде спрях. Да. Накъде са? Да, това го видях, признавам си. Те са много черни, бе! Та е секси, ама е зомби. Бам! И това ли са зомбите? Не, това е медицински екип. Те ще му оправят и съм готов. Да видим какво става. Дали ще има чекпоинт или не. Нещо такова. За сега нищо не сме направили, освен да сме гледали клипове, да сме извървяли 20 метра. Само малко зомбите видяхме. На първото ми тръгване, когато исках само да видя първоначално какво става, точно там на Storage Room му щяха да му убият. Взех да ги ударям с токати. Но до там стигнах. Вече не знам, сериозно, нищо не знам. Ана! Как си, Ана? Тя си говори. Да. Доминик. И още една ретардница, дето е малко по-дърта ми. Да, какво трябва? Дори не разбирам какво става тук, ама виждам много ретарди, които ги е страх. То път това са моля на Бог. О, Джизус е, о, Джизус. То отчаян, то песимист. Та е болно от рак. То ма кефи най-ново. То се е другирал. Бабата не знае какво да прави. То явно още десен иска да се изкара върху някой. Накъде сега? Или трябва да стоя тук с вас, ретарди? F. Или, всъщност, хора, това мисля да е за днес. Следващия път ще продължим. Вече мисля, че ще стартираме с играта, защото сега нищо няма, освен ретарди до мен. Така че, да, бай-бай.